къбостона е. Хубаво, сега ще го такова, ще го подвида. Ето тук ще. Кой го удари коня? Някой направи ли табели? Не, ма аз тук ще си нафармя много. Само ако ме отрепат. Че те не се напълнят от чест. Да. Ти видя ли си фермата, ти си ги носи от тия пържоли. И после само аз съм ял. И после само нищо не съм правил. Ето тук ще се родите. После не знам какво е оправдание още си намерите, ама мога да се телепортирам там. След холм, айде. Кой си вече? Хора, ето тук трябва някой да направи една картина. Сега гледай колко още пържоли стигна. Абе не бе, изпечи ги бе! Добре ги сложа в печката. Взем ти къбълстона и там дед бяха в И трите печки има. Трябва да слагаш кола в тия печките тук, дет са в чест стаята. Оф, Чанко, нали трябва да правим рудите бе? Айде ходим всичките. Къде са честовете, бе? Ето тук честовици малко ли са? Добре, къде го слагам това? Кое? Чанко, ела ти дам гъби. Ще ги оставям в ремония Ай чест. хора, дървото не те не разбрах, че не е тук бе. Кое, бе? Тортата ли? Аз спомнях как се прави. Трябва да ти копам с няко. Дайте да легнем да спим, да хода по-бързо при това. Айде, лягайте. Кик Бутовски! Само дет съм целия жълт. Айде, лягайте да спим. Чакай. Гледай ги. Ко гледай ги, ти си готов. Ме. Има реалната възможност да ви донеса кон. Не, трябва ти поне две. Айде лягай, Ченко. Ами пак забърнах стъклото. Не, защото съм аз ходя на хъм. Аз отивам в мината. О, ще изрям малко пържолейки там какво взема. За какво пак ли бе? Пак ли ще ядеш? Ти постоянно си гладен бе. Не, аз тичам постоянно. Бе, колко много супи. Отивам да си взема кон. Аз отивам да видя дърветата. Ай, някой ти е в мината. Сашо, ай ти в мината. Стига тъкмо намери спалне и коне. Каква възможност? Има ли айран там? Видя ли мина... Ето виж, Чанка, Сашо, идвам с тебе. Обърни се. Виж фермата с дървета. Вътре ще ги таковаме, ще ги слагаме. Добре, ела. Аз вече много го помня. Къде ме се ориентирам? Там има крафтинг тейбъл, бе. Забравили сме го. Не. Някъде в гората. Аз за фермата оставих един и... Да, тази броня, 4 броня ми да. Това ще броня. Добре, нека да не е тази поляна. Ето тук има страшно много прасета. Огледи се в дупки. Не е тая. Тя беше... Не помня, трябва да го намеря. Ето тук има мина. Не бе, той е нали на равнината и в една дупка. Ай, търпи ги бе, човек. Те са спалнера. Ти намерил ли спалнер за прасета?
Не. Не знам за какво е спална. То май не съществува такова нещо. Добре го коня, е там отгоре. Значи спалнера трябва някъде тук. Е го и айрана. Спалнера, значи... Трябва да... Ето го, ела, точно. Чакай, бе. Виж. Е, там един кон е. Ела е тук. Ай, Аз по него се ориентирах. Ето. На скелети е. а как ще донесеш? Два честа. О, не им так. Не знам. Седло, о, отивам си взема коня. Къде е това, бе? Е, тук долу. Въх. Той голден броня. И два, който иска кон. Подарявам един кон. Това не е твоя, бе. Всичко Не ли имам оправя е картуно? Отивам си взема кона, е. Ако искаш и ти. Човек, ела дай ми къбълстон, имаш ли? Не. Имам това да е дека от честа. Какво е то? Три айрон, кофа, гънка. Кофа, дай кофата, дай кофата. Ела тук при коня. Абе няма, ела тук, аз ще оправя спалнера. Чакай, бе, искам си кон. За кой ти е то с кон, бе? Само него ще храним. Той храна за нас няма? Той не се храня. Не. Не. Да го вземеш ще трябва храна. Не, трябва да се качи върху него и да го яздиш. Сашо, май не си взимал по-никога. Взимал съм. Кой знае някой заблудено магаре си фанал. Сива, бе. Готин. За кой ти е то с кон, човек? Да не ям толкова много. Айде, ще го фанеш и днеска, бе. Айде, почти да му обичаш. Иначе ще спомена. Ева такъв е кон, бе. Вземи си въже. Ми трябва въже, аз ще ходя с него. Поне да го вкараш в къщата. Аз ще го карам докато съм се качил в него. В 6 часа ще се качиш ли? За колко? До 6 ли тогава? Да, ще се качиш. Не, тъп кон. Не те искам. Ако дам десен бутон на коня, сигурно ще ме фане. Ще ме залъбича. Кой това деца чува там, бе? Някакво копа. Обяздам кон. Къде е кона? Коня. Обязвам. Къде е? Там се дига на два крака. Гледай го. Дори ти даде гъс. И такъв един кон да бе. Аз него се пробвах да го фана. Ма не стана. И той имаше повече живот от тоя. Виж, даде ме. Не, сега ще трябва да те фърли и да ти покажа такова. Ми фармим коне. Какво трябва да натискам? То кон е мой, бе. Ми даде. Не. Ага. Не. Чам, то ще. Ама виж, бе. Взели тая? Никой идем там. Като той сложи броня на коня, ли? И бах ти нагледа, само за газа си мислим. Заобичам. Ес! Как се кара сега? Трябва да ти седло. Ела, аз седло. Айде, ела, дай ми седло. Да цъкаш аз ще ти го фърна. И после просто се качиш върху него. Малко лава. Знаеш. Фърля. Чакай, лава. Ето ти, там ти го фърли. Как да го взема? Слезни от коня да я шиф. Да, виж. И сега качиш върху коня. Тръгваш.